Добро утро, часът е 7. Вие сте с Посветил нас. Аз съм Ангел Бончев. Приключват политическите консултации на президента с парламентарните партии преди Румен Радев да връчи първия получателен мандат за съставяне на правителство. Последната парламентарна сила, с която държавният глава ще се срещне преди връчването му, е формацията Български възход. До сега Радев проведе консултации с представители на ГЕРБ СДС. Продължаваме промяната. Движението за права и свободи, Възраждане, БСП за България и Демократична България. А днес около 7.30 се очаква прокуратурата да даде повече информация за убийството в село Падарско. 28-годишна жена, майка на две деца, беше открита мъртва в близост до дома си в селото. Тя беше в неизвестност повече от две денонощи и полицията започна издирването и по сигнал на близките. Според разследващите става дума за убийство от ревност. Задържан е съпругът на жената, който е направил самопризнание. Предстои прокуратурата да поиска постоянното му задържане. Ако бъде признат за виновен, го очаква до 20 години затвор. За да няма напрежение в селото, засиленото полицейско присъствие там остава. От света 7 вече са жертвите на свлачището в градчето Казамичола, Термен на остров Иския в Италия. От информация на българското външно министерство става ясно, че една от жертвите вероятно е българка, която притежава и италианско гражданство. За смъртта на 58-годишна жена с българска националност съобщават и италианските медии. Всички жертви са идентифицирани. Сред загиналите са семейство с бебе на по-малко от месец, както и две деца. За петима души все още няма информация. В събота сутринта, след поройни дъждове в района на Казамичола, Терме, се свлече кал и скална маса. Разчистването на района продължава. Според местните власти, сред основните причини за бедствието на остров Иския е незаконното строителство. Италианското правителство обяви извънредно положение на острова за период от 12 месеца. И към войната в Украйна, страната ни трябва да се подготви за дълга и тежка зима и за още руски атаки. Това беше акцент в традиционното среднощно послание на президента Володимир Зеленски. Докато имат ракетите, няма да спрат, каза още той. Според Зеленски, руснаците се готвят за нови нападения. Около 80% от нуждите от електричество вече се покриват, съобщиха местните власти. Все още има населени места без ток. Има и планови спирания, за да може да продължат ремонтните дейности след общо 7 масирани руски атаки срещу енергийната инфраструктура на Украйна. Седмицата, която започва, вероятно ще е не по-малко трудна от тази, която приключва. Защитниците ни се подготвят. Цялата страна се готви. Подготвя се държавата. Проработили сме всички варианти, заедно с партньорите ни. Трябва да останем силни. Помагайте на тези, които се нуждаят. И моля ви, съобразявайте се с сигналите за въздушна тревога. Размирици и вандалски прояви в Брюксел след матча Белгия-Марокко, който Белгия загуби с 0 на 2. Стотици младежи от марокански произход излязоха по улиците на белгийската столица. Радостта на запалянковците излезе извън контрол. Те палиха автомобили, трошиха витрини, пострадаха и журналисти. Стъклата на автомобила на екипа на една от обществените телевизии в Белгия беше разбит. Оператора от екипа беше ударен с камък. Полицията се намеси с сълзотворен газ. Кметът на Брюксел остро осъди вандалските актове. Сблъсъци имаше и в други белгийски градове. Безпрецедентните протести срещу COVID мерките в Китай продължават на фона на информацията за рекорден брой новозаразени за пети пореден ден. Освен в Пекин и Шанхай демонстрации имаше и в още китайски градове. А рано тази сутрин по едно от основните трасета на протестиращите, голям булевард в Шанхай, бяха поставени заграждения. Протестиращите недоволстват срещу политиките за нулев COVID. Беше поискана оставката на президента Си Цзинпин, както и смяна на еднопартийния модел на управление на Китай. По време на демонстрациите в Шанхай е бил задържан и малтретиран журналист на BBC. От медийната група изразиха дълбоката си загриженост за случилото се на колегата им, а действията на органите на реда бяха определени като притеснителни. Пекин не е дал обяснение за инцидента, нито се е извинил за него, се казва още в съобщение на BBC.
А у нас новорегистрираните случаи на COVID-19 намаляват. За последното денонощие те са 46. Няма регистрирани починали от COVID за последните 24 часа у нас. В болница са настанени 460 души, в интензивно отделение са 56. А какво време ни очаква през днешния ден, ще разберем след секунди от Павлета Терзийска. Аз ще съм отново заедно с вас в 8.